Здравейте, приятели! Тук е ужасно студено. Не е ужасно студено, но ужасен вятър дух. Ако виждате дървото отгоре, доста се мърда. И честита нова година на всички. Да са живи и здрави през тази година. Стигнаме 1000 абоната. Какво ви сина? Който иска да се абонира, който иска да лайкне това видео, ние измръзваме, защото духа. Здравейте! До сега държиме едно блокче лед и ми се схвана ръката, сега едно ми се... Майната ти! Ще кажа едно. Пак се почва нова година, ново метро! И да. Нова валута. Мога да ви покажа 20 цента. Новите скапани центове. Не мисля, че са много красиви. Ето отпред като, да, 20 цент. И отзад, ето така. Отпред пише цент, отзад стотинки. Какво да казвам? Хорица помогнете ми. Кажи ми, айде пишете долу в коментарите какво трябва да казвам, щом съм в магазин. Какво да казвам? Цент или стотинки? Защото отзад пише стотинки, ако виждате. Дано да зумне камерата хубаво. О, мамо! Ето пише стотинки, ако виждате. А отпред пише цент. Тук се вижда, да, тук. Какво да кажа? И сега не знам. Но, да. Това от нас. Включваме се за малко и извинете, че отдавна не съм качвал, но нямам идеи. Това от нас. Чао! Чао.